отидах при сестра си и съпруга й, тя е омъжена там за тамошен, за англичанин. Много хубав човек, добър, отзивчив и помогнаха да стъпя на крака в началото. Това в кой град? Града е Уорингтън, но той не е много известен. Близко е до Манчестър и до Ливърпул. Има ли много българи, българска общност там? Не специално в Уорингтън, изобщо нямаше. Сега вече след 9 години, защото аз заминах преди 9 години, сега вече има малко, но малко рядко се срещат българи в града. А езика? Как се оправи с езика? Езика ми отне доста време, отне ми години. И то е най-важният. Когато някой замине там, най-важно е да говори английски. Не говориш ли английски, много трудно можеш да оцелееш, много трудно можеш да намериш работа. Първата дума на английски, която ти се наложи там да кажеш. Hello, даже те там използват повече hi, рядко използват hello, при по-официални случаи. И ти като отиде и оправи здравословните проблеми, опита да си намериш работа или се замисли за нещо по-сериозно, за бизнес? Аз като тръгнах, първо си постъпах долу-горе на краката така. Там дори и по-малко да работиш, успяваш да си покриеш разходите. Просто е добре устроена държава. И отначало имах малко работа първите години и с езика бях зле и ние нямахме право на работа. Преди 2-3 години ни позволиха да работим легално и има и вратички, които ти позволяват да работиш като self-employed, в смисъл като самоосигуряващ се. Но това не винаги е лесно, защото трябва сам да си намираш работа. В по-големите градове, където има българска общност като Лондон, е лесно, защото по този начин можеш да работиш в български бригади с българи, дори да не говориш английски. Но там, където аз живеех, не беше така. Трябва да си намираш сам работа. Като самоосигуряваш, можеш легално да си работиш всичко и можеш да работиш за някого, но точно за определена работа. Не може да те назначи, не може да те наеме на работа. Ти му работиш като на частно, свършваш му работа, пускаш му фактура и той ти плаща. И какви работи могат да се вършат? Аз се занимавах предимно с градинарска работа и с боядисване. Вече последните години само с боядисване. В началото повечето с обща работа и с градинарска. По-трудничките неща, които бяха и не изискват специална квалификация. И добре, като self-employed, как се формира доходът ти? В смисъл, ти различни работи в месеца можеш да свършиш и долу-горе приходът ти какъв е на месец като цяло и колко остава чисто? Ако си уплътниш всеки ден работа, всичко зависи как работиш. Всеки работи различно. Понякога може да работиш постоянно за някого, но той да не те назначи на постоянна работа, да си останеш като self-employed и обикновено се плаща минимума. Минималното заплащане на час. Какво е то? Сега в момента е 7,20. То почти Паунда. всяка година мърда по-малко, да. 7 паунда е 20 пи на час. Максималното? Колко може да бъде максимума за такава работа? За такава работа, може би около 10 на паунда на час. Зависи в кой район. При нас, ако всеки ден работиш? Ако всеки ден работиш, можеш да си докараш нормално около между 250 и 300 паунда. Ако живееш сам, в района, в който аз живеех, бяха по-евтини квартирите, по-на север, но пък заплащането е по-ниско, малко. По-на юг и основно в Лондон е малко по-добре така се плаща и квартирите обаче са доста по-скъпички. Колко е наема на месец? Например, при нас аз за къщичка с малко дворче и 2 спални плащах 600 паунда. На месец? Да. Докато в Лондон долу-горе върви толкова за една стая, двойна стая. Значи излизаш на червено като по отношение на прихода и найема? Не, напротив, за 2 седмици си плащаш найема, третата покриваш някои други неща заедно с храната и ако имаш постоянна работа, работиш всеки ден, пак спестяваш пари. Не много, но спестяваш да си дойдеш на ваканция, дори да отидеш на почивка на друго място, защото там офертите са много добри, туроператорите им са много добри.
можеш примерно за около 300 паунда да отидеш една седмица на почивка в Майорка или някъде на друго място. Страхотно нещо, което в България не може да направиш. И не може. Няма как да стане по простата причина, че дори не вземаме толкова на месец. Камо ли да с една седмица работа да отидеш на почивка. Няма. За тези 9 години успя ли да израснеш, освен че си научил езика, така в професионално отношение или просто си остава човек на едно ниво? Не. Там няма как да останеш на едно ниво. Проста причина, че ти се налага. Налага ти се да учиш, налага ти се да израстваш по този начин, си стъпваш по-добре на краката и ставаш по-независим. Защото все пак отиваш в чужда държава и ако не си бил никога там, все едно си на чужда планета. Всичко е съвсем различно. Не можеш да се оправиш с нищо сам. Особено ако не говориш езика добре, с нищо не можеш да се оправиш. Винаги за всяко нещо трябва да търсиш някой да те опътва, да ти помага. Поне първата година е така. А помагат ли? Англичаните ли? Да, аз понеже не съм живял сред българи, освен семейството ми, нали, сестра ми и брат ми дори после. Не, той между другото няколко месеца преди мене отиде. Англичаните са отзивчиви и помагат, да, когато до някъде, нали, не е така, както ние сме свикнали, примерно, за работа нещо, да си помагаме приятелски и т.н. Но когато се прави нещо и си по институциите или нещо искаш да разбереш, винаги помагат. Отзивчиви са и са много културни и възпитани. Първата институция, с която ти се наложи да се справяш там? Когато се явяваш да вземеш National Insurance Number. Това е първото, с което се сблъскваш и което трябва да минеш, иначе не можеш да работиш. Нямаш ли национално осигурителен номер, не можеш да работиш. Щом не можеш да плащаш данъци, не можеш да работиш. Там е идеалното място за правене на бизнес. Защо така мислиш? Защото има закони и се спазват. Всеки спазва законите, всеки си плаща, за разлика от тук. Ти мислил ли си да правиш някакъв бизнес там? Така, идвала ли ти е идея за самостоятелен бизнес? Аз там бях последните поне 6-7 години. Бях бояджия, който работеше за себе си. И това по принцип си е бизнес. Така си говорят там, частен бизнес. Да, нямах хора, които да работят за мене, но аз сам си работех. И за мен си ми беше добър бизнес. В смисъл, че аз сам си движех нещата, сам си намирах клиентите. Може би не съм бил толкова много заед като хората, които работиха по бригадите, но за сметка на това пък финансово нещата се покриват по същия начин, защото не минава през друг човек, средствата не минават, направо аз ги вземам. Имам шанс да направя по-ниски цени, по-тънки оферти и по този начин да спечеля дадена работа. А сега от позиция на тия 9 години, като се върна в България, нещо променено виждаш ли тук? Да, първата промяна е, че града е доста по-празен. Много хора са заминали в чужбина. Втората промяна, която забелязваме, е, че когато карах преди години и се прибирах първите години, имаше много джигити по улиците. Не, че сега ги няма, но културата на каране беше ужасна. Докато вече последните 2 години, 3, като се прибирам, забелязвам, че много хора спират на пешеходните пътеки, дават път на хората, което беше немислимо преди години. Просто не съм го забелязвал никога. А иначе от към цени, от към статус, начин на живот? Първите години, когато заминах, мисля, че цените бяха по-добри тук в България, докато след това почнаха да се покачват. Последно време мисля, че се задържат на едно равнище. Лошото е, че заплатите не се увеличават или поне много малко. Защото цените на храните, което е най-важното, дори и на дрехите в България не са по-евтини от в Англия. Да, може би в другите държави да има разлика, но в Англия специално дрехите са хубавите дрехи, марковите са на доста добра цена, може да ги намериш. Но и по-обикновени дрехи има, които също са като изпълнение, като качество много добри, но може да ги купиш по-евтино от България.
а дохода техния е 3-4 пъти по-голям от тук хората, което получават.